Над 670 000 подписа събра инициативата на Слави Трифонов за референдум. Минути преди да ги внесе в Народното събрание, телевизионният водещ заяви, че сега държавата трябва да се съобрази с тези подписи и да се насрочи референдум. Преди това от дирекция Гражданска регистрация и административно обслужване ще извършат проверка на истинността на подписите. 673 481, но това не са подписи. Това са 673 481 съдби. 673 481 мечти. Така че държавата е необходимо да се съобрази с тези мечти и съдби. Толкова са събрани. По закон трябва да са събрани 400 000, събрани са 673 481 мечти. Това са 673 481 подписа на 673 481 личности. Грао ще покаже това, което е истината. Това е истината. Да не мислите, че това са измислени подписи. Припомняме, че сред 6 въпроса за референдума фигурират въвеждане на мажоритарна система, намаляване на броя на депутатите на половина, задължителен вод и електронно гласуване.